Ladies and gentlemen, it's a wrap. Всичко е автентично, не е направено на постпродукция кълта. Прясна, хубава. Менеджерката ми каза да нацапам и дънките до някъде. Вие какво ще кажете? Кото е казала менеджерката. Не винаги всичко е лъскаво, направено с най-якти декори, с най-ето си декор. Понякога трябва да се отцапаш, за да направиш нещо яко. Печо Станков, 2023. Слънчев петък на всички. Имаме надежда, не дей разбираме погрешно. Само че няма как да стане без да жертваш пешка. Има надежда, докато сърцето е горещо. Но всичко иска в замяна от тебе нещо. Много сила, много опит, безкрайно търпение. Работа в екип. Братле, ти отлежи, братле. Добре, братле. Има ли рай? Има ли рай? Има ли рай? Някъде там, някъде там, някъде там. И хората да повярват, че има рай. Е, това е.